Наградата за детски книги и писатели Бисерче вълшебно има за цел насърчаване на грамотността чрез четене. Кампанията приканва децата от 5 до 16 години да гласуват за новопубликувани художествени и нехудожествени заглавия. Събитието се провежда за 8-ма поредна година, а организатор е Фондация Детски книги. Да, четат българските деца, стига да имат възможност да четат това, което им харесва, стига да възрастният да се съобрази с тяхното ниво, с техните умения, тъй като това, за което не си даваме сметка, е, че четенето е изключително сложен когнитивен процес и всеки мозък се обучава по различен начин да чете. Проблема при съдържанието, което се изучава в училище, често е това, че децата нямат представа за контекст, в който е написан този текст. Например, ако едно дете няма село, и ако едно дете никога не е виждало, например, магаре или овца, или няма представа за такъв тип обстановка, как може да хареса подобно произведение, ако възрастния не си направи труда да го въведе в този свят? В тази годишния конкурс участват 134 заглавия, като 45 са българските автори. Гласуването е на страницата biserche.com и е до 4 април 2020 година.